Здравейте, аз съм Митко Василев. Ще направя ревю на моя шкаф. Така, в моя шкаф има малко да се фокусира камерата. Има меренда, Несквик, има бомбони, има пицети, има вафли, има хипер вафла, има руло, има още вафли ето тук, ето насам, ето тук, ето тук, има и шоколад, има такива соленки, има бисквити, има пак Несквик за мляко с топчета, има студен чай, има компот, има други неща в консерви, има всичко. Не всичко, но сладки, където не обичам някои. И това е моят шкаф. Добре, чао!